погледнах някаква ярка светлина, падащо беше за няколко секунди. В първи момент го помислих за самолет, обаче после като видях, че тази бързотия, която стана, си го помислих за метеорит. Може ли да ни покажеш това, което си наблюдавал от земята, така колко изглеждаше? То някак си е така в небето изглеждаше. Тогава се оплаших за момента, даже краката ми забяха подкосили, защото очаквах и тръс. Чух много силен взрив и този взрив не приличаше на гръм от грамотевица или от нещо друго. Просто аз си мислях, че някое военно поделение тук наблизо гръмна. Видели са наистина огнено кълбо, което се е движило праволинейно. Балистична крива, паднало е на средна гора и няма никакви поражения, няма опасности, няма някъде в населените места, няма никакви проблеми. Пратих на Националния военен център имената на очевидците и телефоните, ако те преценят да ползват тяхната информация за евентуални по-нататъчни действия.